нас е госпожа Бойка Иванова, старши учител по химия и физика в 37-о средно училище Райли Княгине. В нашето училище дойде нов колега и затова директора на училището, госпожа Георгиева, ме посочи за ментор и наставник на колегата с цел да навлезе по-лесно в спецификата на работата. Смятам, че с общи усилия, желанието ни за работа с деца ще доведе до добри резултати. Аз се казвам Ясен Маринов и преподавам биология и химия в 37-о училище Райна Княгиня. Постъпих на работа от тази учебна година след дълго отсъствие от системата на образованието. Госпожа Георгиева, директорът на училището, прецени, че ми е необходима допълнителна квалификация и осъвременяване на знанията ми и затова назначи за мой ментор и наставник госпожа Бойка Иванова, която е един от многото ерудирани специалисти в това училище и преподава природни науки в учебното заведение. Благодарение на нейната всеотдайна помощ, мисля, че успях да навляза в учебния процес, за което изказвам моите сърдечни благодарности. Колега, днес ще вземем един от видовете уроци с 8 клас, свързано с лабораторните упражнения. Това, което трябва да направим във връзка с този час е да се съобразяваме с това, че децата до сега не са имали лабораторна работа, ще трябва и да ги научим на някои правила и най-важното нещо – здравето и безопасността на децата. Първото нещо за всяка една лабораторна работа, това е аптечка. Сега ще ви покажа моята аптечка, която е на 23-4 години. Като млад учител имах една тетрадчица, в която съм си записала какво трябва да съдържа една аптечка. Има много неща и как да се неутрализират, но за този урок ми трябват само някои основни неща. И естествено трябва да ги следим какво правят, да не... по наблюдение задължително, да ги следим, най-вече да работят над масата, да бъдат с предпазно облекло. Винаги трябва да ги наблюдаваме, защото често забравят. Правейки изводите, накрая задължително трябва да им дадем домашна работа и да завършим с анкетка. Аз предлагам един от вариантите. Анкета може вие да си изберете някакъв друг вид начини за обратна връзка. Това е единият от вариантите. Мисля, че е перфектно съставено. Може и дали не било интересно, дали им харесва работата в екип. Затруднили ли са ги задачите, имали ли са възможност за лична изява и мнение, има ли нещо, което не са усвоили и как оценяват знанията. Мисля, че перфектно сте го съставили. Тази аптечка съдържа важните неща с цел, ако нещо се случи, а винаги се случва, вие сте ученици, сега се научите, имаме оцет за неутрализиране на основите, разтвор на сода бикарбонат за неутрализиране на киселините и любимият ни уред. Някой, ако не е чул правилното, че не трябва да се пие и да се опитва нищо, което виждате на масичката, предполагате ли за какво ще бъде това перце? Не! Ще бъркаме в гърлото. И ще наблюдаваме промените, които ще станат в света на индикатор. Бихте ли се действали, госпожо Иванова? Да. В началото на опита. Така, хайде сега пригответе си часовниковото стъкло. Ето това е часовниково стъкло. Следете и картинката на екрана. Сложете си очилата. Намерете го в наборите. Това е така нареченият универсален индикатор. Погледнете към госпожа Иванова.
Намерихте ли? Имате го там. Откъснете си по една картинка. Хайде сега намерете сярната киселина и капнете 2-3 капки върху индикатора. 2-3 капки и кажете какво наблюдавате. Какво стана с индикатора? Да. Изчакваме да добие пълния цвят. И сега всеки би трябвало да получи този цвят. Това беше първият опит в нашия урок и сега пристъпваме към втората задача. Киселина отцветява този индикатор в червено. Това означава, че има киселинен характер. Втората задача, може да видите във вашия лист, е взаимодействието на сярната киселина с активни и слабо активни метали. На първо място ще взаимодействаме с мед. Вземете си две провечици празни. Така. Ето така се държи провечка. Да. Не да я стиснеш долу с чумрук или едно или друго, да. Ето така, за да виждаш какво се случва в нея. Я да видим, ориентирате ли се вече в теста родния лист? Добре, какво ще поставим сега? Разхода сярната киселина. Точно. Добре. Попадна ми сярна киселина върху кожата и сега ще използвам разтвор на натриев хидроген карбонат, известен още като сода за хляб, за да го неутрализирам. Киселина винаги се неутрализира с основа. И сега да видим дали всичко е наред. Какво се случи? Да, всичко наред стана за... Нямаме червено цветяване. Имаме си. Имате ли в двете проветки, в едната цинк, в другата мед? Да. Хайде вземете ги сега и двете проветки и ми кажете какво наблюдавате. Какъв извод ще направите? Коя проветка има взаимодействие, в коя не? Цинка има. Добре. Тоест цинката взаимодейства с сярната киселина, А медта не. мета не. Проветката с цинк се получава бурна реакция с отделяне на мехурчета газ. С мед не може, но сега ще видим дали може с меден оксид. Така, реакцията ще я направя аз, защото е свързана с използването на кибрита. Как се слага проветката в щипката за проветки?
предприятие обаче се нуждае от малко помощ и това е външна енергия под формата на топлина и по физика знаете, че на някои вещества им е необходимо допълнителна енергия. Казахме, че е много черно. Става по-светло, аз го виждам. Стана синьо. Стана синьо. И сега, признака на химичната реакция, вие току-що установихте промяна на цвета. Продуктите са меден сулфат и вода. Откъде идва този син цвят? От медният сулфат. Медният сулфат е известен в практиката като син камък. С синия камък на село може да си пръскате опошките, т.е. вече знаете как да предпазвате и дърветата си в градината, понеже той е много добър препарат за предпазване от вредители. Мисля, че лабораторното упражнение мина много добре. Видях, че сте спазили някои основни изисквания, свързани с новите компетентности на преподаване. Задачите бяха подготвени доста компетентно. Имаше изискванията, за които говорихме, за изводи, за наблюдения. Така че мога да ви поздравя. Благодаря за работата, съдействието, за указанията и за помощта, която ми оказвате през цялото време. Дойдох преди 4 години в образователната система и това ми беше първото стъпване в училище, преди това въобще не се бях занимавала с тази професия. Това, което ме накара да се влюбя още повече в нея, беше подкрепата от наставниците и колегите, с които работих. Имах една година наставник-учител, страхотен професионалист, преподавател, който ме помогна ми да се адаптирам в образователната система, даде ми методически насоки и ми помогна да завъртя колелото, нали, както се казва. Обаче тя излезе в почивка и колегата, с който работих, всъщност ми стана неформален наставник. Той беше той е уникален човек, преподавател, професионалист и всъщност ме накара да се влюбя още повече в професията. Това, което ме спечели, беше всъщност, че разбрах какво е да работим в екип, което е едно от най-важните неща в тази професия. И всъщност тази сплотеност, разбирателство, помощ, която ми оказа, страшно много ми помогна да се развия и да заобичам още повече тази професия. Благодаря. Казвам се Мария Цветкова и водя световните занимания на учениците от втория и втори клас. Преди 2 години, на 48 годишна възраст, взех много важно решение да направя една сериозна промяна в професионално отношение и от юридическата професия да дойда в учителската такава. Получих възможността да се присъединя към екипа на 37 училище и по-конкретно към екипа на класните ръководители Милена Европа и Валерия Панасирова в техните водени от тях втори класове. Смея да твърдя, че те са моите практически наставници, за което им благодаря. Работата ми е свързана с доверие от тяхна страна към мен, с помощ от тяхна страна към мен и с голяма доза свобода да взимам самостоятелни решения, макар и като млад учител, но не малко възраст. Благодаря и на директора на училището, който ми предостави тази възможност. Радвам се, че взех това решение в професионално отношение и не съжалявам. Благодаря. Казвам се Милена Евлогиева и съм с 10 годишен учителски стаж. В нашата напрегната професия, изпълнена с много предизвикателства, е много важно да помогнем на новичните колеги да се впишат, да се адаптират и ефективно да се включат в образователния процес. В тази връзка, да, старая се да давам методическа
организационна, техническа помощ на младите колеги. Стремя се да дам своя опит. Най-важното според мен е да им дам грижа и внимание, да ги подкрепя, да ги насоча към търсене на правилните решения и да водим диалог, да бъдем партньори. И според мен това е успешната рецепта за един сплотен колектив, какъвто сме с Ирена Каназирева и Мария Цветкова.